Продължавам да си мисля, че когато е пристигнала в Индия, у Оливия не е имало нищо особено. Тя не е притежавала някакви специални качества. Вероятно тогава е била точно такава, каквато е изглеждала. Хубава млада жена, суетна, търсеща удоволствия, малко капризна. Но за да направи това, което е направила и след това да не се отрече от него цял живот, не може да е останала същата. Ала няма никакви свидетелства каква е станала по-късно. Нито в семейството ни, нито където и да било другаде, доколкото ми е известно. Аз искам да разбера това все повече и повече. Но вероятно, за да успея, трябва да направя същото като нея. Да остана тук.